Костеле, майка! Абе, митаче! Ти, браче, се бърнал кът някакъв софийски тузар, бе, бате! Тениска на Филип Плейн, майка, $850. Кът ги обърнем, баче, по трънския курс, 1700 лева. Шапка на Болър, майка, капитанска лента с четворка, защото имаш купи от 4 щата, брат. И отзаде, разбира се, да ви покажем сваровските кристали. Това е, майка, не всеки може да си позволи такава скъпа тениска, но искам да поздравя всички тарикати, всички шампиони, всички куклички, всички прашки и всички други майстори с едно парче. Много от вас ме питат, митаче, абе кажи бе брат, поздрави тост народ, бе, лате, най-известния си, най-големия си, най-великия си, най-щастливия си, най-усмихнатия си, брат. Човек с две сърца, човек с големи топки, майка. И сега ще ви поздравя с едно парче, само за вас, само за тези, които гледат до края, ще разберат какво да правят, как да го правят, къде да го правят и с кого да го правят, което е най-важното. Готови ли сте, дами и господа? Специален поздрав за всички! За всички за маса! Ей! Как се играе ти в България? Те ли се играе? Ех, майстре! Майстре! Чакайте сега. Тук започнах, че много се смеят. Ма чакайте, бе, майка. Ма чакайте сега. Искате аз да ви изпея тази песен. Ма чакайте спокойно, бе. Ма чакайте момента, бе. Момента, майка. Сега ще го изпея, бе. Сега ще го изпея, бе. Що не го изпея? Защото аз знам, че всички, брачи, всички умни хора знаят тази песен. А сега да не останем аз по-прост. Аз да го знам, бе. Айде на три, 1, 2, 3. Айде, митаче. Слушайте тази песен цял живот, а? Се караме, няма да се биеме, лягаме, колело ще караме. Няма да се караме, няма да се биеме, вечер като си лягаме, колело ще караме. Комбайна, вършачка, ванка трошачка, комбайна, вършачка, камарка трошачка. Айде на масата! Слагайте кюфтета, кебабчета, краставички, кисели краставички, салатка, шопска, мопска. Поздрав от президенто! Васко жабата, той ще свири само за вас. На китарата, Васко жабата, той ще свири само за вас. Пуете мелодии, хура, народни песни, цигански кючеци, всичките са лесни. Чуете мелодии, хура, народни песни, цигански кючеци, всичките са лесни. Комбайна, вършачка, аманка, трошачка, комбайна, трошачка. Това е манка, трошачка. Айде! Танцорките, къде сте, бе? Ела тука ще изведа да видиш малко свят, ма. Та изкарам малко от тази витушка, ма. Та закарам на Пето Авеню, та закарам на Майами Бич, та закарам на Лас Вегас, та закарам на Сънсет Булевард, та закарам на Беверли Хилс, Малибу. Ко се мисля за цепотела тука? Ела, ще закарам на Madison Avenue, ще взема ни обувки, Balenciaga, Dior. Ко ми хори с тия цървулки тука? А, така, искаш? Ма трябва да научиш първо песента, защото само умници хора учат песента. Ей, давай! Еп! Най-големия! Най-великия!
успешния! Ох, мали, тия акордиони! Ако ги набарам тия акордиони, кой ще ги направя? Е, е, е! Оп, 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 еп, оп, оп! Завърти, завърти! А, а! Не си, латка, латка, не се срамуй, а? Ако искаш да си на най-богатите маси, трябва да знаеш песента и трябва да играеш на нея. На тая маса само милионерчета седят. А? Ария шампиончета! Сервитюра! За всички! По една голяма водка! Кой ще плаща, не се предсняе! Президента ще плаща с черната карта! Колко сметката? Не се притесняе, мое тумче! Аз ще купя заведението! Така, надявам се да са усмихнали, да са позабавлявали, но искам да ви кажа едно нещо. Тази песен, ако ми я слушате и всеки един от вас, ако знае текста, а не знае къде, какво, как да прави и да се развива, много ще ви е трудно в живота. Ама много ще ви е трудничко. Защото да ми слушаш по цял ден комбайни, варшачки, няма как да успееш този живот. Иначе, ако искаш сега да се живееш на село, да се гледаш кокошките и прасенцето, слушай си тази песен. Но ако искаш да бъдеш гражданин на света, да живееш в 2022 година, а не живееш в 1970 година, време е да се замислиш върху нещата, които правиш всеки ден. Защото много хора живеят по инерция, майка. Айде оставам ва, живи и здрави, специален поздрав за всички и до нови срещи!